Развитие показва се с взривовете в оръжейни складове у нас. Прокуратурата поднови европейските заповеди за арест на шестима руски граждани, обвинени за тероризъм. Предмет на разследването са 4 взрива в периода от 2011 до 2020 година в складовете за боеприпаси. Руските граждани са привлечени в качеството им на обвиняеми през 2021 година. Още тогава са им издадени европейски заповеди за арест. Съгласно промени в закона, обаче издадените заповеди са били оттеглени.